pessoas
Няма звук. Може би причината е тук. Ще опитаме да върнем нещата. Да, понеже го рестартирахме, възможно е. Сега как? Да, сега чувате ли вече? Чуваш мен от телефона. Ще ни извините, на нас това ни е първа такава онлайн сбирка и може би допускаме някои грешки. Да, пишат, че не чуват в чата. Ето, опитваме да рестартираме, за да ви включим отново. Аз не виждам. Да. Всъщност имаме звук. Имаме. Сега Аз показвам, че тръгна. Придойде. Добре, чакаме да ви видим. Хайде. Вие не ни чувате тук. Да, това Вие нас чувате ли ни? Да. Може. Добре, окей. Добре. Добре, първо госпожа Онтева. Това е нашия микрофон. Вие чувате ли ни нас? Чуваме. Чуваме ви, да. Много добре ви чуваме. Тя не ни чува, брат. Да говорим нещо, Какво да направим? Те не ни чуват никой. Те, като не ни чуват, те да говорят, ти нали можеш да ги включиш? Да. Ако можеш да ги включиш, тях. Включени са. Роси, ако Почват вие да не говорят. ви чувате, Сега ще говорете, ви ние ви чуваме прекрасно. Вие казвайте каквото имате да казвате. Чувате ли в момента? Да. Чуваме много добре. Остана и да се... Значи, аз очаквах още едно включване да има преди това. Сега аз съм пуснала телефона, за да ви чувам. Ако пуснете телефона, ако и по телефона се свързвате с нас, блокирате връзката, затова не ни чувате. Не може телефон и Zoom едновременно. Звука да ни чувате през телефона, защото блокирате връзката през Zoom. Ние ви чуваме добре, можете да се включите. Дамата Павлина също, ако има какво да каже, експертката по духовност. Ти, ако имаш да добавиш, очакваме. Като си изключите телефона, ще ви чуваме. Сега вече не ви чуваме през Zoom. Сега ви чуваме само през телефона. Изключете през телефона, за да ви чуваме през Zoom. Много добре ви чуваме. Какво да добавя по темата, освен това, че всъщност с Мадлен се познаваме. Тя беше участник в един от събитията в този международен панаир на традиционните занаяти. Предполагам, че тя също е създала свои връзки, контакти и е намерила свои последователи. Това, което и тя всъщност каза със своя опит, всъщност тези пазители на традициите, майсторите, за да стигнат до своите умения, те са събрали достатъчно информация, събирали се, проучвали се. Всъщност те наистина могат да напишат историята на този занаят. И аз приканвам това също да бъде направено от Мадлен, не само документирането, описването на всичките тези неща, през които е минало. Това е една работа теренна. Ти си извършила една теренна дейност, която е изключително важна за експертите и музейните специалисти. Да, абсолютно сте прави, че трябва да има една база данни на информация, събрана от дали ще бъде Фейсбук група. Това пак до някъде е някаква форма на ограничение. Дали, но трябва да има една база данни, в която да се събере богатството, документирано през годините от всички нас, от всяка институция или индивидуални специалисти, проучватели или майстори, които са събирали тази информация. За нас трансмисията на знания и умения, както вече споменах, е един от приоритетите, които ние осъществяваме и сме отворени за всякакви такива прояви, както с този проект, участието ни, всякаква форма на пропагандиране на интереса, на привличане на интереса на младите хора към занаятите е изключително важна и сме отворени за всякакви предложения в тая посока. Но пак искам да кажа, че много е важно
да се актуализира информацията, която имаме за майсторите. Също така за тези, които са носители на тези знания и умения. Това е функцията, която, нали, една от задачите, които нашия музей също осъществява и сме готови също да споделим тази своя информация, която имаме. Благодаря. Нищо не чувам, съжалявам, но нищо не чувам от ваша страна. Аз не знам какво да направя, за да... Камерата горе е включена, да, вижда се и картинка, звука е включен. Имаме и звук, защото индикираш. Ето това има индикира, има звук, всичко. Не стига до... Ама не стига до никой. Защото и Мария от Благоевград не може да се свържи. Те са... И Мадлен ли не ни чува? Секунда. Кога ни изтича времето за зума? И Мадлен ли не ни чува? Или Мадлен ни Чувам ви. Благодаря, значи да сме сигурни, че не е проблема при нас някъде... Трябва да се натиснат долу, има едно микрофонче и трябва да го натиснат, за да се чува. Долу в най-ляво. Да, казахме, обаче вероятно има някаква... телефона ли? Може би... На къде? На телефона ли долу най-вляво? На телефона долу в най-ляво има едно микрофонче, което е задраскано с червено. Трябва да се натисне, за да се махне червената черта и може тогава да се чува. Да, аз сега, понеже преминахме във втората фаза на нашето мероприятие, във втория панел, където е дискусия, така че съм се опитал да отворя всички микрофони, така че който има въпроси към другите, към нас, предложения, мнения, каквото има по темата, останало неказано, да го каже, но за съжаление явно не е... Аз, ако чувате, искам да информирам, че за участието на Мадлен специални благодарности изказвам на режисьорката от Благоевградския телевизионен център Румяна Ангеликова, на Румяна Хаджиева, главния експерт в регионалния исторически музей, главен експерт етнография Румяна Хаджиева, благодарение на които човек на човек ние стигнахме до Мадлен. Така че нашата цел, с огромна благодарност към етнографските музеи, в които е съхранено това богатство, които правят проучванията в региона, заедно всички ние трябва да създадем една общност, една споделена отговорност за това да съхраним за идните поколения това национално богатство. Просто всичко, което днес дискутираме, преди това, по-късно в кореспонденциите ние предложенията описваме и това като общ документ ще го предоставим на Национален фонд култура, от които в момента не могат да се включат. Имаме поздравителен адрес, получен сутринта с пожелания за успех и които ще са на разположение да приемат нашите предложения. Дали ще можем вече да чуем Мария Онтева? Да опитаме да я чуем така. От телефона като Кристина. Аз опитвам непрекъснато да правя връзка. Здравей! Здравей! Здравейте, Мария Онтева съм. Преподавам в Югозападен университет Неофит Рилски, специалност мода. Надявам се да ме чувате добре. Идеално. Да, няма да пускам камерата, тъй като съм в работна обстановка в ателието и при мен има и студенти. Ще ме извините за което. По-добре. Аз ще представя моята гледна точка всъщност за нуждата от занаятите, съхраняването и предаването им, тъй като при мен това се касае до обучението на младото поколение. И разбира се, заразяването с тези традиции, за да могат те да го съхранят и да го предадат на бъдещето. При нас в обучението по мода
макар и в една малка степен, са заложени занаятите, включени предимно за обработка на облекло. Това са, ще изброя някои от тях, нали, такане, пластене, ние разглеждаме кожарство, имаме бродерия, обработка на гайтани. Нерядко сме правили и сме участвали в проекти, в които те са, заимствайки от народната ни носия и от народното творчество, са представили своите съвременни интерпретации и по-късно, заразени от това, са представили самостоятелни колекции, инспирирани от занаятите и насочени изцяло към съвремието. Затова смятам, че за нас, за мен като преподавател и разбира се за студентите е важно да имаме източници, от които да можем да черпиме информация от първа ръка. Дали ще бъдат филми или ще бъдат срещи, каквато е тази, и съответно срещи на хора, предавайки занаятите на моето поколение, смятам, че и за тях ще бъде интересно, а за нас пък като преподаватели ще е от огромна помощ. И участието в проектите, които Слава прави, за мен винаги е било изключително удоволствие, точно по тази причина. Ние сме се включвали в вече съществуващи такива проекти с студенти, с нея работиме отдавна и смятам, че това, знанията, които те са получили благодарение на тези подобен тип проекти, са изключително важни. Няма да губя повече време. Всъщност, да, това исках да споделя. Ако нещо вече някой има някакви допълнителни въпроси, с радост бих отговорила. Вече ви чувам. Само за момент. Благодаря на Мария. Включва се Роси от етера, нали? Да, вече всичко е наред. Чувам ви добре. Само да ви кажа, че всъщност наистина това е една изключително важна връзка между художествените училища и университетите, които се занимават с традиционно занятие и приложението им в съвремието. Това е също, нали, една връзка, която е много важно звено в тази политика. Там обаче има също един проблем. Нали? Трябва да си казваме не само хубавите неща, но и проблемите. За съжаление, в някои от тези специализирани училища се набляга повече на съвременността, отколкото на традициите. И тук е мястото, например, за да, може би, повече изнесени практики в такива музеи като наши или други, които са да, или както казва колегата, премайстори, за да могат. Много е хубаво, че може да има съвременно приложение на традиционната суровина и нали, традиционно изработка на нещо, но ти, ако не знаеш традиционен начин, ти губиш вече едно звено. Например, аз така бях много учудена, когато стана ясно, че много малко часове има поточене, източване на съдове в специализираното училище в Троян, което пък е изключително важно ти, за да можеш да изработиш един съд. Но наистина връзката между художествените училища и специализираните музеи, специалистите, са майсторите, е изключително важна за тази приемственост, за тая трансмисия. Така че много хубаво сте подбрали екипа от хора, които трябва да кажат своето мнение по въпрос, защото има от всяко едно звено, от всяка една, нали, важна точка, опорна точка в политиката за съхраняване на нематериалното културно наследство. Благодаря, Роси. Може би тук е мястото да кажа, че с етера ние работим от 2011 година. Гостували сме при тях, с техните майстори сме правили обучение на студентите. Те откликват на всеки наш повик, за което много им благодаря. Добре, работехме преди години и с Орешака, но там се смени ръководството и може би трябва да сме малко по-настоятелно и да подновим контактите. Работехме добре с чипровци, водихме студентска група да ги учим да тъкат килими. При изключително благоприятни условия и радушни прием от тяхна страна. Така че тази връзка, може би чрез нас, защото ние през годините се оформихме като един неформален обучителен център,
като едно посредстващо звено между училищата, да не пропусна да кажа с Националната професионална гимназия Свети Лука по приложни изкуства, също много добре работим. Значи, ние като една връзка между училищата, университетите и майсторите, но това трябва да получи някакво по-голямо, по-сериозно измерение, да бъде подпомогнато, може би чрез Национален фонд култура да влезе като една стратегия, целенасочено да има отпускане на средства, киното и тези връзки с най-малките, с гимназистите и студентите, за да запазим това наше невероятно съкровище. Ти какво мислиш за институциите, за работата с тях? Какво? Аз искам да се намеся, защото ние обсъждаме... извинявам се. Ние обсъждаме важния проблем, който де-факто с две изречения може да се конкретизира. Трябва да направим нещо, за да запазим и популяризираме уникалното наследство, което имаме във вид на народни занаяти. С художествения продукт, който създават те. Но аз продължавам да изпитвам особен вид неудовлетвореност от факта, че до момента, в който разговаряме, има заснето, според мен, изключително голямо количество материал и монтиран, разбира се, който в момента никой не знае къде е. Огромен проблем, това е национален проблем за игралното кино и за документалното кино е факта, че имаме доста много материал, който е сниман по аналоговата технология, т.е. на лента, така, традиционно казано, разговорно. И този материал остава извън архива, за който си говорихме в началото. Аз мисля, че трябва да има отделен проект, който да се занимава и да измисли начините и формите, за да бъдат намерени тези филми. И мястото на дигитализацията им. От лента да минат. След това следва задължителния факт това да бъде дигитализирано. Знам, че това не е ефтино, обаче това е страшно наложително и според мен ще бъде по-ефтино, ако се разчита само на правенето на нов аудиовизуален продукт. Като разбира се, двете посоки трябва да вървят, според мен, не толкова заедно, защото те са в различни русла, но и двете ще помогнат за популяризирането и най-важното съхраняването на народните занятия. Не знаете ли... Имам идея как това трябва да бъде организирано. Но то е въпрос на ангажимент, на проект, който да се свърже с всички онези инстанции, които би трябвало да имат тези филми. Давам елементарен пример. Филм, който ние сме заснели и който е правен по поръчка на общината в Ловеч, така си мисля поне, преди 30-40 години, трябва да излезе на бял свят. Защото там вече има уникални кадри на хора и майстори, които ги няма, но е запазена технологията на тяхното създаване на художествения продукт във вид на народен занаят. Чрез народния занаят. Благодаря. Предложението е много уместно. Ще го анонсираме пред Национален фонд култура с всички останали предложения. Сериозен опит в дигитализация на културно наследство има, ако още е на линия, Михаил Новак. Това е човека, който създаде и поддържа сайта на Подкрепа за дебют.
Михаил Новак още ли е? Няма нали? микрофон. Няма микрофон. Да. Но той има опит. Ето. Той работи в Института по българистика на БАН и има опит в дигитализация на културно наследство. И ние сме много радостни, че този човек е в нашия екип. Вероятно не чува. Може би не ни чува, но той е на разположение и върши работа, за което му изказвам благодарност. Ако това са нещата, да благодаря на всички за включването, да отправя покана да продължим в работен план тясно нашето сътрудничество, което да изведе до нашите цели, а именно създаване на една общност, споделена отговорност, да създадем бъдеще за нашето минало на тази нематериална изключителна съкровищница, българската култура в художествените занаяти и да продължим напред. Благодаря на всички за участието и за сътрудничеството.